Здравейте, извинявам се за лекото забавяне. Нашият първи лектор след обедната почивка се казва Димитър Коджабашев. Той ще говори за университета и за неговата роля в обществото. Ще засегне тематика, свързана с проблемите на висшето образование. И... Да. Привет на всички, добре дошли. Благодаря за представянето. Благодаря още на организаторите на OpenFest за възможността да приказвам днес пред вас. Извинявам се за боботещия ми глас, не е целенасочено. Успях да се разболея през последния ден и половина, така че ако в някой момент престанете да ме разбирате, спрете ме и ще се опитам да говоря по-ясно. Няколко думи за мен, това престана да работи, така че както разбрахте, казвам се Димитър Коджабашев, занимавам се с математика. Завършил съм специалност математика в факултета по математика и информатика, след това магистратура в университета в Бон и от около година и малко съм докторант в университета в Шефилд. Най-общо се занимавам с математика, по-конкретно работя в една област, наречена алгебрична топология. Това е един дял от чистата математика, който се занимава с изучаване на геометрични проблеми чрез езика на алгебрата. Нулеви приложения, нямам представа, що ми дават пари за това нещо. Още по-конкретно работя в една подобост, наречена стабилна хомотопна теория. А най-конкретно, от известно време насам, се занимавам с едни неща, които се наричат хроматична дуалност и топологични модулярни форми, които и аз самия не знам въобще какво означават, защото изглеждат горе-долу ето така. Няма цифри, няма букви, има само някакви страшно звучащи думи. Това и аз не го разбирам в интерес на истината. Имам известен опит в IT-сферата. През по-голямата част от образованието си в България съм работил като програмист, също за известно време преди и след това. Като всеки уважаващ себе си програмист съм започнал да пиша на PHP, известно време съм програмирал веб. След това за едно огромно количество време съм писал основно на C++ в тия фирми, така че в някакъв смисъл съм видял и немалко от IT-сферата в България. Но днес няма да... Лекцията ми няма да е техническа, няма да ви говоря нито за математика, нито за програмиране. Искам да ви поговоря малко за университета. По-конкретно искам да ви поговоря за това какво представлява университета и каква е неговата роля в съвременното общество. Това неминуемо ще ме провокира да поговоря и за проблемите на висшето образование, конкретно България, където имам най-голям опит. Ще дам примери за острите проблеми, които съществуват в момента и може би ще се опитам да предложа решения за част от тях. И най-накрая, стига времето да стигне, искам да поговорим малко за възможностите за ефективно взаимодействие между академията и бизнеса. Тези три теми са в някакъв смисъл наболели България през последните няколко години. Много хора са недоволни от качеството на висшето образование в България. Много хора смятат, че университета се обезмисля като участник в съвременното общество и много хора мислят, че бизнеса може да вземе една немалка част от функциите на университет. Това, което аз искам да ви споделя, е моята лична и субективна гледна точка, като човек, който работи в академията от около, може би вече 9 години, пребивава в академията от около 9 години, има немалък опит в бизнеса и в някакъв смисъл съм видял положителните и отрицателните черти на двете сфери. Нищо от тази лекция обаче не е моя идея, тя е базирана на една лекция на този образ, който тези от вас, които се занимават с информатика, със сигурност познават. И една серия от публикации, които бяха направени във вестник Култура през 2004-2005 година по един проект наречен Образование без корупция и обсъждащи качеството на висшето образование в България. Откраднал съм включително и заглавието. Университетът резерват за светли умове е дело на този образ Дейкстра. Ще започна с някакъв опит да ви дам буквално определение за това какво университетът представлява. Може би малко стерилно, но от една страна университетът е организация, която задоволява определени обществени нужди. Дава образование на част от обществото.
съхранява постижения на науката и културата, решава практически проблеми, използвайки натрупаното знание и накрая, но не на последно място, развива самото знание. От друга страна, университетът е и общност. Коренът на думата е латински и идва от една фраза, която грубо преведена означава общност от учители и учени. Университетът е една общност, която се стреми да създаде среда, в която младите хора да се развиват, научавайки нови неща. Университетската идея като цяло е да обедини научното изследване и обучението на младите хора при условия на свобода и автономия. В този смисъл не е пресилено да кажем, че обществото се формира, живее и движи напред главно чрез образованието и науката. Това едва ли има нужда от доказателство. Всичко, което ни заобикаля, е следствие, приложение или манифестация на едно от тези две неща. Образованието и културата в някакъв смисъл са цимента на съвременното общество. И в този смисъл университетът има сравнително ключова и невралгична роля. Той се явява доставчик на образование и производител на знания. И като такъв е част от, поне според мен, гръбнака на съвременното общество. Като част от гръбнака има една нелека задача, която създава известно напрежение между обществото и университета, а именно нелеката задача да отдава на обществото това, от което то има нужда, а не това, което то иска. Това е една задача, при изпълнение на която университетът трябва да е безкомпромисен. Той трябва да жили. Създавайки това напрежение между университет и общество, идва ред да поговорим и за проблемите, съществуващите проблеми в момента в системата за висше образование в България. Най-грубо и отново субективно съм ги разделил на два типа, вътрешни и външни, опитвайки се да маркирам произхода на проблема, дали е индуциран в някакъв смисъл върху образователната система отвън или е част от някакъв вътрешен механизъм на самия университет. Най-наболелия според мен проблем и нещо, което отново нямам нужда да обяснявам или доказвам, е факта, че науката и образованието в България страдат от хронично недохранване. Цифрите са публични. Това, което аз си направих труда да извадя, е една съпоставка на държавната субсидия на Българската национална телевизия и Софийския университет през последните 7-8 години. Това, което се вижда от тази съвсем проста графика, е, че на места разликата в парите, които идват от държавата за университета, е порядъка на почти два пъти в полза на Българската национална телевизия, което за мен е скандално. На самата графика също се вижда и един друг ефект, който за тези от вас, които се занимават с икономика, тази силно изпъкнала или силно вдлъбната част на графиката, зависимо от това, откъдето я гледате. За икономистите това най-вероятно ще е така наречената криза. Аз обаче виждам един период от 2009 до 2013 година, който в академичните среди и математическите среди е познат като ефектът на Бойко. Това силно спадане на финансирането на в частност Софийския университет и като цяло висшето образование през епохата на първото управление на господин Бойко Борисов. Още един външен проблем е така нареченото свръхпредлагане на образователния пазар. В момента според страницата на МОН има 51 висши училища, акредитирани да издават дипломи за висше образование и някакъв неясен брой параакадемични образования, като фабрики за дипломи, фиктивни университети, академии и въобще институции, организации, които предлагат фиктивно обучение, без да имат акредитация за това нещо, без да провеждат реално обучение. Свръхпредлагането на образователния пазар е лошо, защото води първо до ниско потребление, което автоматично означава сваляне на цената, а в сферата на образователния пазар свалянето на цената е еквивалентно с сваляне на качеството. Крайният ефект от цялото това нещо е, че имаме все по-лесен прием в университетите, все по-лесни дипломи. Важно е да се отбележи, че тук наистина не е валиден пазарния принцип и принципът на конкуренцията.
Образователният пазар е един пазар, в който контролът на качеството е ключов, защото трябва да осигурява някакъв санитарен минимум. И примера, с който мога да ви опиша какво имам предвид, е следния. Хлябът има качеството на хляб, когато съдържа точно 1 кило брашно, чаша вода и лъжица сол. Нека хлябът е някой от университетите в България, който предлага образование по някаква специалност. Може ли отново да наречем хляб нещо, което съдържа лъжица брашно, литър вода и чаша сол? Съставките са там, но са в грешните пропорции. Контролът на качеството наистина е ключов в сферата на образованието. Всяка една от програмите на всеки един университет в страната е плод на дългогодишен труд на хора, които разбират от съответната материя, подбор на курсове, подбор на преподаватели, подбор на последователност и всичко това не е случайно. Друг един проблем е изтънявата и застаряваща академична общност и факта, че в известно време насам никой не идва отдолу. Какво имам предвид? В момента средната възрастова разлика, мисля, между преподавател и студент в факултета по математика и информатика е над 40 години. От едната страна имате страшно мотивирани млади хора, които искат да учат и да разбират нови неща. От другата страна имате едни вече възрастни, може би пред пенсия преподаватели, уморени от академичната ситуация в България, от начина по който държавата се отнася с университета. Имате едно силно разделение между студенти и преподаватели, което разрушава ядрото на университетската система, а именно академичната общност и академичната среда. Академичната среда е сърцето на един университет. Взаимодействието между преподаватели и студенти е това, което прави университета общност. Това в България не се случва от много дълго време. Не мога лично аз да кажа кога е започнало, но в момента е факт. И студентите, и преподавателите са основни участници в целия академичен процес и като такива заедно трябва да изграждат така наречената академична общност. Това не се случва от много дълго време насам. Води до нисък интерес към научно-изследователските специалности в университетите и автоматично до застаряване на академичната общност и изтъняване. Положението наистина е драматично. По мое време, което беше преди 4, може би 5 години, специалност математика в факултета по математика и информатика наброяваше 5 души. От които 5 души, може би 3 следваха с желанието да продължат с академичната си работа. Следващата година бройката на тези хора беше 1. В момента нямам представа какво става, не съм се интересувал, но истината е, че след 10 години няма да има преподаватели, в частност случая по математика. Има и отлив от чистата наука като цяло. Това отново е вътрешен проблем. Следствие от начина, по който университета е решил да работи. Пак ще ви дам конкретен пример с факултета по математика и информатика и специалност математика. За последните 7 години може би съм бил на 3 или 4 откривания на академичната учебна година в ФМИ. На нито едно от тях не съм чул да се рекламират или популяризират двете специалности, чрез които университета се възпроизвежда, именно математика и информатика. Университетите не се справят с това да рекламират и популяризират научните си специалности. Трябва да се наблегне повече на рекламата на основния механизъм, чрез който университета се възпроизвежда. Другото, което трябва да се направи, е да се намери начин да се обясни на обществото, че без фундаментална наука няма никаква наука. Това е нещо, което все по-често и по-често чувам от познати и приятели, особено в IT-сферата.
Включително и миналата година на предишното издание на този Open Fest се дискутираше на една подобна лекция, обсъждаща проблемите на висшето образование. Нуждата от това е един програмист да учи математика или да слуша някаква математика. Това, което трябва всички да разберем и обществото като цяло да разбере, че бизнесът се интересува единствено и само от приложна наука, приложни резултати. Не се интересува от фундаментална наука. А фундаменталната наука е това, което развива знанието като знание и науката като наука. Без фундаментална наука няма да има и приложение. Един личен пример. Решенията на тези два последни проблема, отлива от чистата наука като цяло и липсата на контакт между преподаватели и студенти, е в ръцете на, най-вече в ръцете на моите учени. Тук исках да ви дам пример за нещо, което се случи в Факултета по математика и информатика този септември. Едно събитие, организирано от един мой колега и мен. Именно студентска конференция по математика. Опита ни беше да коригираме тези два частично, разбира се, да положим началото на опит за корекция на тези два проблема. 5 дена събрахме най-вече бакалаври и магистри, докторанти също, всякакви специалности, не само математика в ФМИ. Имахме 4 дена лекции, един ден семинари. Като цяло, доста голям обем от информация, два паралелни потока по чиста математика и по приложна математика, сумарно над 14 лектора, покрихме 8 различни области от математиката. Но за 5 дена успяхме да създадем едно ядро от хора, които се интересуват от тази наука, да си прекараме добре, да си поговорим за математика. Мога да ви покажа логото на самата конференция. Това е Жозефин, която пише някакви неща, които аз не разбирам. Като цяло едно много, много приятно и интересно мероприятие и беше една, според мен, малка стъпка в посока създаване на някаква академична среда сред студентите, бакалаври и магистри в Факултета по математика и информатика. Да, явно ще поговоря и малко за възможностите за ефективно взаимодействие между академия и бизнеса. Това също е някаква наболяла тема. Наруиха се много фирми, които искат да взимат някакво участие в образователния процес, дали под формата на курсове, които предлагат те самостоятелно, дали под формата на курсове, които предлагат в рамките на самия университет, дали под формата на стипендии за добри студенти. Това, което аз имам като мнение тук, почива на така наречен индекс на Бъкстън, една от никого не приета мярка за това колко далече в бъдещето планира дадена организация или личност своите действия. Това пак е измислено от този образ Дейкстра. Абсолютно непопулярно е, даже страницата в Wikipedia, описваща този индекс, е изтрита заради липса на цитирания и възприемане на този метод. Но това е едно число в години, което задава стойността на индекса. Някакви примери за този индекс, например, са за един магазин. Това число е порядъка на половин година. Това трябва да се складира, това трябва да се продаде, такива трябва да са цените, такива разходи, такива приходи. За вярващи християнине, плюс безкрайност. За средностатистическия политик е около 4 години, плюс-минус, в зависимост от това дали управлението върви добре или не. Истината е, че за един академичен учен този индекс на Бъкстън трябва да от порядъка на 50 години. Порядъка на 50 години, защото това, което един учен прави и дава на обществото, то ползва от тук до края на живота си. Университетите произвеждат преподаватели за основни училища, за средни училища, за висши училища, произвеждат учени.
ефекта на всеки един от тези хора се разпростира от порядъка на 5 до 50 години, ефекта върху обществото. Това, което е просто като наблюдение, е, че в общия случай две организации или две институции с силно различаващ се индекс на Бъкстън няма начин да си взаимодействат ефективно. Автоматично едната ще обвинява другата в глупост или липса на планиране, или липса на предвиждане на това, което предстои, а другата пък ще обвинява първата в прекомерно планиране и мудност и тромавост и така нататък. В общия случай това, което ще се получи, че двете взаимно ще се обвиняват в глупост. Това се наблюдава в момента в частично, поне според мен, в опитите за взаимодействие между академия и бизнес в България. От едната страна имаме всичките, пак конкретния пример ще е свързан с факултета по математика и информатика. От едната страна имаме всичките IT фирми, които натискат за повече кадри, за повече програмисти, за повече специалисти, които могат да пишат, да кажем, на Java, на C++, на Ruby, на Python, на каквото щете, каквато е модерната технология в момента. От другата страна имаме университета, който натиска на това, което знае, че трябва да се даде на обществото, а именно екзистенц минимум от преподаватели по математика, екзистенц минимум от преподаватели за средните училища по математика, гарантиране на минимум научни кадри в рамките на самия университет, така че той да продължи да съществува. И имаме едно изключително неефективно взаимодействие между тези две институции. Като цяло, в интерес на истината върви доста по-бързо, отколкото планирах. Има още доста време, нямам какво толкова много да ви кажа, мисля, тъй като това е последния ми слайд. Така че в този момент може да използваме, предполагам, 10 минути, които се полагат за време и за въпроси, за да ме питате, ако имате желание нещо. Ако ли не, предполагам, че почивката ще е добре дошла. Може би като лав, това е нещо, което поне на конференциите по математика е правило. Всички са щастливи, когато лектора свърши по-рано. Никой не обича лектора да си прехвърля времето, така че с удоволствие мъквам в този момент и ви давам възможността за въпроси. Благодаря. Да, здравейте. Казвам се Тихомир Тодоров. Това, което ми направи впечатление, значи преди всичко заглавието на лекцията, университет, защото става просто за бизнес. Ще се опитам да не бъда многословен, нали, надявам се да не е голословност. Става въпрос за светли умове и така нататък. Усещам някаква ирония в самото заглавие. Не знам доколко, нали, има нещо вярно. Но ако трябва, защото да тръгнем първо там, какво е бизнес и какво е университет, да им дадем някакво определение, действително университета, както предполагам, е без капка ирония, това е, нали, някаква фабрика или каквото и да е там за светли умове или за хора, на които да разшириш малко светогледа, кръгозора, заради това е чистата наука, математиката, филологията, там философията, да за не говоря. И така нататък, и така нататък. Бизнеса, както и вие казахте, е нещо доста по-гъвкаво, нещо, което... Но проблема е, значи, аз не мога да кажа, че съм получил лошо образование. Значи, със сигурност съм станал по-голям като човек, след като излязох от университета, по една или друга причина. Но има някаква връзка, която трябва да съществува безспорно между тези двете неща. Каква трябва да е тая връзка или каква би била правилната връзка между университета и бизнеса? Или? Аз на себе си от програмистка гледна точка гледам като за най-че. Има си калф едно време, сега има интерни, им казват, или там както и да е било друго, нали, не знам. Но човек, който се е занимавал в гимназията,
малко с математика, малко с информатика, може спокойно, като отиде там за 3-4 месеца, да се научи. Така, няма никаква нужда, нали, от информатика в университета и т.н. От математика, безспорно, философия и... Добре, но аз продължавам да не разбирам въпроса какъв е. Въпрос по-скоро няма, има някаква такова тревога. Коментар. Тревожно ми, защото се получава един момент, който хората действително излизат не само от, от университета, но и от тези академии, които са по-близко до бизнеса по една или друга причина. И когато дойдат на работа и когато отидат на работа, просто се стряскат, защото това не е, няма нищо общо с това, което е на работа. Значи, на работа има малко стрес, малко политика, малко фрустрация и т.н. и т.н. И те неща като цяло действат много... значи, за себе си, окей, хващаме багажа и заминаваме някъде, нали? Защото имаме малко повече. Но хората са на по 22, 3, 4 години и идва един път, нали, дори там 3, 4, 5, 6 месеца, след тощото отива на някое друго място, научава се и заминава на някъде. Добре, като цяло това, което мога да кажа аз е, че няма университет в света, който да може да те подготви за това, което ти предстои в реалния живот. В никакъв смисъл, независимо от това дали става въпрос за това, дали си готов за работата си като програмист, дали си готов за работата си като хирург, след като си излезнал от медицинския университет. Университета това, което цели, е да ти даде един широк спектър от... В този случай вече не базови, а доста специфични познания в някаква област, така че ти да можеш да се наречеш специалист в нея. Излизайки от университета, но ти продължаваш да се учиш. Който може да запази 100% от хората, които произвежда. Или пък 100% от тях да станат учители, да станат университетски преподаватели. Значи в един момент този човек трябва да почне да се занимава с нещо и след като се е занимава с математика или информатика в университета, то отива на работа. В някоя фирма за софтуер или хардуер. И тогава нещата просто се късат. Тоест, това, което вие ми казвате, че въпрос, един... Е как да ги малко или много зашием или закърпим нещата? Точно това се опитах да дам като пример с този наистина изключително слабо популярен индекс на Бъкстън, че такъв тип взаимодействие между две толкова различни като стойността на индекса институция е просто невъзможно. Това е... Добре, нека ако има някакъв друг въпрос все пак, за да дадем право и на останалите хора, пък с вас може да направим разбор на ситуацията по-късно. Още от преди да са влезли в факултета. Със сигурност, но това е строго специфично за науката, за която става въпрос. Мога да говоря за математиката и за това, че... доста трудно, защото скока от гимназиална или училищна математика до това, което представлява университетската математика и до тия дивотии, които ви показах тук на един от най-първите слайдове, е огромен. И няма език, на който това нещо, поне според мен, ефективно да може да бъде разказано на деца на тази възраст, така че да ги спечели. Специално за чистата математика, абстракцията скача изключително много след втората, третата година в университет. Аз много бих искал да мога да спечеля един 11-класник или 12-класник за тия неща, но е много трудно да им пресъздам емоцията, с която аз се занимавам с тях, без те да познават материята в детайли. Иначе със сигурност пропагандата, в кавички, трябва да започва от много по-рано, но просто е много специфично, зависи от материята, може би има специалности, които могат по-лесно да се рекламират в училищата и трябва да бъде правено това, за да могат да се привличат хората от по-рано и да се насочват към тези научно-изследователски специалности в университетите. За математиката е доста трудно. В момента се разчита на така наречените школи, които организират ходенето по олимпиадите и надеждата е, че ако някой е смятал задачи като откачен до 12-ти клас и е ходил по олимпиади, след това прехода му към, примерно, специалност математика в ФМИ ще е по-скоро естествен.
Да, но за съжаление тези хора не са достатъчно. Тоест от СМГ, от НПМГ излизат примерно 10 човека, от тия 10 човека 5 отиват чужбина, от останалите 5, 2 отиват компютърни науки или информационни системи. Един случайно попада в приложна математика, защото знае, че чиста математика така или иначе няма хора, така че не му се седи сам и... Да. Но да, прав сте абсолютно. Ако има механизъм и начин, си заслужава това нещо да се прави възможно най-рано. С микрофона. Да. Александър Камбуров, това, което казахте за финансирането, това не е ли голям проблем, тъй като много хора дори да искат да се занимават с математика, значи то е хем финансирането, хем разликата в годините, нали, дупката, която има, която дори трябва да се попълни, т.е. дори може би трябва да има всъщност повече финансиране, за да може повече хора да влезнат, нали, малко по малко някакси да създаде отново този брой в момента, който има, нали, застаряващи. Реално от младите трябва да се инвестира всъщност повече в тях, за да се появи по-голям интерес, за да не трябва те да решават между... и да не работят благотворително едва ли не, нали, като се занимават с математика. Това е така, но истината е всъщност, че пари в сферата на математиката има страшно много, особено за специалисти, които се занимават с приложна математика и чиста математика. Математиката е в някакъв смисъл универсална наука. Тя не е само език за една купчина други чисти и технически науки. Това е един апарат, който има приложения навсякъде около нас. Навсякъде, където се обърнете в момента около вас, каквото и да пипнете. Дали ще е телефона, компютъра, проектора, дали ще се качите в колата след малко, на тролея. Всякъде има някаква сметка. Под сметка разбирам дали ще е някакво инженерно уравнение, физически закон, има някаква математика там. Тя е навсякъде. Човек като математик няма да умре от глад. Тоест няма ситуация дори в България, където един добър математик да остане без работа. Дефектът е, че в България не се създават условия тези хора да останат в рамките на академията. Добре, реално възрастните хора, които са тези професори и така нататък, те показват ли този модел и това, че може да се реализира човек според вас, нали? Показват ли го този модел и че може човек да се реализира в България с математика и да е успешен и че това след това той може да го приложи някъде или и не чрез прилагане да остане чисто в... образователната институция и там, нали, той да печели достатъчно, защото аз мисля, че това не е така. Не, не се случва, защото би било равносилно на академично самоубийство за тях. Това означава те да хванат студентите си и да кажат, стойте, учете 4 години, екзистенц минимум, вземете бакалавърската степен по математика, да кажем, след което може да отидете и да взимате 10 бона в фирма за програмиране, програмирайки изкуствен интелект, без никакъв проблем. Няма да им го кажат, защото в момента, в който тези пари или това число ще се сложи на масата, човека наистина ще се изучи за тия 4 години. Инвестицията не е чак толкова сериозна. Студентски живот, тихо-лахо, минават без да ги усетиш, късате два пъти по ДИС, веднъж по вероятност и статистика, преди да го усетиш, си взел дипломата. Просто е, че ако нещата се поставят по този начин, инвестицията в тази специалност си заслужава, защото има реализация извън академията, от гледната точка на един преподавател, и аз не бих го казал на мой студент в момента. Те не го знаят, те го разбират. На тях им... Това е още един проблем, нали, който пак е свързан с взаимодействието между академия и бизнес, начин по който се източват в кавички, разбира се, студенти още от първи, втори курс и се взимат на работа в произволни софтуерни фирми за сравнително добри пари, далеч под това, което по принцип един специалист с опит получава, но доста много за един студент първи, втори курс, нарушавайки учебния процес на този студент, прекъсвайки му обучението в общия случай, така нататък и така нататък. Може би накратко на вашия въпрос, не се прави това нещо от преподавателите, защото в техните очи по-скоро това би отблъснало още допълнителни студенти, показвайки им, че пари могат да се правят с това извън академията, което за един учен... Нали, да се осигури нормален начин на живот чрез, аз говоря да остане в, а не да отиде в фирмите, нали, да остане в академичната област, да може да печели достатъчно. За това да вече живее. Е функция на и
задължение на държавата. Аз не съм икономист и в интересни истина не мога да коментирам тази графика, която ви показах тук. Конкретен пример, на това скоро си оговорихме с ни приятели. Докторант в Франция може да вземе, да кажем, 2000 евро, което за него ще самодостатъчно, за да може да живее някъде и да се храни. В България, да кажем, 450 лева, с което може само да си плати квартирата и не може да се храни. Така просто е. Екзистенц минимум отново. Така е. И пак казвам, това е вече задължение или в някакъв смисъл функция и роля на държавата. Не мога да коментирам в интерес на истината дали парите, които се отделят от държавата за висшето образование и за образованието като цяло са достатъчни или не, защото мисля, че числото е около 4% от брутния вътрешен продукт, което е доста. Може би по-скоро проблема е в ефективността на разпределението на средствата и в начина, по който тия пари се употребяват в крайна сметка. Защото държавната субсидия идва по пера, толкова пари за това, толкова пари за това, толкова пари за другото и в крайна сметка наистина остават някакви смешни пари за докторанти и за млади учени, което може би е по-сериозният проблем. Парите не са чак толкова малко, скандално малко са спрямо да кажем БНТ, което за мен е безумно, защото тия пичове, нали, освен от реклами и турски сериали, взимат пари от една друга купчина параграфи, докато субсидията на държавния, на държавната субсидия на университета е единственото му хранилка. Както и да. Ето тази девойка там се опитва да ме попита нещо от едно известно време. Благодаря за интересната тема. Аз доста се вълнувам от въпросите на образованието и самата аз работя в училище. И имам следния въпрос. В системата на средното образование, училищната и там преучилищната подготовка, има разписани държавни образователни изисквания и се очаква някакъв минимум, сега въпросът дали наистина е минимум, а знания и умения, които учениците придобиват в края на обучението си. Според мен оттам идват и много от проблемите в качеството. Когато говорим за контрол на качеството във висшето образование, има ли въобще критерии, по които определяме дали образованието, което получават нашите студенти, е качествено? Или всеки университет сам решава, ако имате такава информация, как стоят нещата? Официално мисля, че не, доколкото знам, поне пак с пример за, давайки за пример факултета по математика и информатика, така наречения държавен изпит. Окей, това, което официално разбира се, са брой кредити, например, които трябва да бъдат покрити. На всеки брой, на определен брой кредити отговарят курсове с определен хорариум, т.е. ако ти за бакалавърска степен трябва да изкараш 240 кредита, това означава, че трябва да прослушаш 30-35 задължителни курса, плюс някакъв брой изборни курсове и в крайна сметка да вземеш държавен изпит или да пишеш дипломна работа. Мисля, че там спира официалното регулиране на това какво всъщност влиза в тези 30-35 курса или какво всъщност представляват тия 240 кредита. Също така и какво точно представлява държавния изпит или дипломната работа. Но също и доста по-трудно е да се напише някакъв правилник от 10 стъпки, който трябва да се спазва, да кажем, от всички университети, които предлагат бакалавърска степен по математика, защото това какви курсове могат да бъдат предложени зависи много от университета, от текущия лекторски състав. Тия 30 курса могат да се покрият с 20 курса празнословия и 10 яки спецкурса. Може и да са 35 курса, нали, читава математика. Просто според мен е доста трудно да се формализира това нещо и да се сложи някаква уравновиловка, в която всички университети да спазват. И не мисля, че всъщност някъде по света го има като случай. Кандидат докторантски минимум. Но и това пак е много размито. В смисъл, в рамките на една докторантура ти можеш да публикуваш, да кажем, 2 или 3 статии, което да се признае за докторска дисертация. Може да прекараш 4 години в изгнание и най-накрая да произведеш енциклопедия Британика, нали, с 500 страници, които никой не иска да чете и пак да ти дадат степента. Има различни варианти. Има един въпрос преди това. Включваме, нали? Радко Ковачев се казва. Само искам да отговоря на нейния въпрос. Може би, защото да. Доколкото разбрах, тя иска да попита, нали, как се измерва качеството на висшето образование. И мисля, че един от начините е тази рейтингова система, която е въведена. И тя общо взето измерва доста неща. Сега не съм много запознат, но ли основно реализацията на студентите, т.е. на завършващите, как се реализират във фирми. Мисля, че, нали, също и дохода, който те взимат, също е от значение.
отделно нали, научната продукция на университетите. Правят се анкети първо с студентите, дали са доволни от администрация и така нататък в университета. След това се правят анкети с бизнеса, дали те са доволни от кадрите от университета, с преподаватели от други университети, събеседват с тези преподаватели. Имат един такъв процес и накрая нали, всеки университет има рейтинг и на база на него се отпускат някакви допълнителни финансирания. И идеята нали, все повече да се разчита на този рейтинг, когато се определят нали, ето тези бюджети и субсидии и така нататък, но за съжаление все още нали, това не е факт. Само това беше. Да, благодаря за коментара. Дефектът е, че това е сравнително ново като въведение в България и този рейтинг почива наистина най-вече на брой публикации в академични журнали, което е доста компрометирана ситуация в България, защото една голяма част от хората публикуват в локални журнали с нулев импакт фактор, с нулево всъщност значение за глобалната академична общност и това не е реален критерий, поне за момента, по който могат да се отпуснат и повече или по-малко пари за даден университет. Но да, благодаря за коментара. Добре, тъй като ми казва, че трябва да се махам от залата вече, благодаря ви на всички за вниманието. Съжалявам, че ви дуднах толкова дълго време или толкова малко време. Всички останали въпроси ще бъда повече от щастлив да коментирам отвънка някъде. Благодаря. И преди да тръгнете